Благодаря ви много. Добре заварили, уважаеми стигнали. Искам първо да направя един поздрав, най-вече към гражданите на Сливен, но той важи за всички българи, включително и за мен. Да ни е честито европейското дърво на годината. Което за мен носи допълнителна сантиментална стойност, тъй като аз това дърво съм виждал от различни перспективи, от различна височина, тъй като знаете, че аз имам и народ от град Сливен и така, през годините в различна възраст съм посещавал и така, разхождал съм се в центъра около Стария Бряст. Имам много приятни спомени от този град и винаги е радостно да се връщам в него. Аз като независим член на Европейския парламент, от мен ми се полага доста малко време за изказвания, по една минутка трябва да вмести нещата в този времеви диапазон, така че ще се постарая да бъда максимално кратък и конкретен в поставените въпроси, за да може да остане повече време и за вашето обращение към нас, това, което искате да решите, че трябва да им подложите като парламентарен контрол. Първият въпрос мисля, че просто той е отговор очевиден. Сега, по принцип, представителната демокрация функционира така, че представителят е обвързан единствено и само от своята съвест, убеждение и морал. Неговите действия обаче може да се съди за качеството на тези три характеристики, но съвсем накратко бих казал, че ако има български, избран от България, представител в Европарламента, който има скрупули да гласува различно от политическата си група, когато от това зависи националния интерес, моето лично мнение е, че неговото място не е в Европейския парламент. Човек, който е готов заради някаква политическа конъюнктура да има, дори да се замисли, когато има такъв въпрос, не е достоен представител на България. Толкова по този въпрос. За Европейския съюз и неговото бъдеще. Аз членувам в Европейския алианс за свобода. Това е една партия на европейско ниво, която обединява политически формации, като Френския фронт национал, Жан-Мари Ле Пен, Австрийската партия на свободата, Белгийската партия, Романски интерес. Това са все стари европейски партии, които имат много ясна позиция по този въпрос. И някъде съм склонен, ще си позволя да тълкувам, че тяхната позиция на тези националистически партии е по-близо до визията на основателя на Европейския съюз, Жан Монет, колкото и визията на съвременните лидери на Европейския съюз. Аз съм съгласен с това, което госпожа Габриел каза, че Европа е икономически гигант, но в известен смисъл политическо значение. То така и трябва да бъде. Такава е била идеята, когато е бил учредяван на Европейския съюз. И когато е бил направен първия напън да се премине към по-високо ниво на политическа интеграция, още през 50-те години, той така се е спровалил този напън, че за малко цялата идея не е пропаднала и точно основните хора, които са дали идеята, даже са напуснали неговите органи в знак на протести. Кризата едва не била овладяна. Девизът на Европейския съюз е единни в многообразие. Но ако отдаваме прекалено голямо значение на единството и оставяме на втори план многообразието, това единство ще бъде един гигант на дигани крака, на картонена кула, която не може да издържи центробежните сили, които ще бъдат създадени. Защото това вече не е Европейския съюз от 10 или 12 държави, когато са взети най-радикалните решения, които до ден днешен продължават да се доразвиват. Въобще понятието Европейски съюз е създадено по това време. Вече сме 28 държави, които имаме доста голямо многообразие. И ако ние пренебрегнем този факт, това ще доведе до съвсем естествения крах на този Европейски съюз, както е станало преди 60 години, за една бройка не е станало. Така че моето мнение е категорично против федерализацията на Европейския съюз и запазването на икономическите аспекти, които са полезни, никой не отрича тези ползи.
но нека все пак всяка държава да може да запази своя облик и да има своето многообразие в това единство. Украйна. Да, това е водещата външнополитическа тема. Аз съм член на делегацията за връзка с Украйна. И вчера гласувахме доклад, при който се предвиждат облегчения за внос на стоки от Украйна. Аз гласувах въздържал се. Това е нещо, което ми се случва изключително рядко. За мен е въздържал се едно гласуване, което опитвам да избягвам по всякакъв начин. И понеже Украйна е най-близката до сърцето ми държава, не само поради нейния славянски и православен корен, също и поради факта на стотиците хиляди българи, за които тя е станала втора родина. Отчитайки тези силни чувства, но от друга страна просто сърце ми даде да подкрепя този доклад, защото за мен това е една форма на подкуп. Сега като стана проблема, дайте да видим нали, кой ще нададе повече. Ние ли ще нададем повече или руснаците ще нададат повече и кой ще си купи Украйна. Това не е подход към достойна, независима и суверенна държава. Това е подход към лека жена. И това не е правилно и аз затова тази мярка не я одобрявам и така си позволих да наруша своето собствено правило да не гласувам, удържава се. По отношение на събитията, първо за мен остана неизяснен един въпрос. Имаше ли връзка между включването на споразумението за Южен поток с България и последващото развитие? Защото нещата се случиха в рамките на 2 седмици едно след друго. България сключи Южен поток, тъй значи за обикаляне на Украйна. Еврокомисията изведнъж излезна със становище, че това е незаконен акт на България. В следващия момент Украйна направи един акт на бойкот спрямо своя европейски път, своята европейска визия. Оттам вече се отприщиха вратите на Ада се отвориха. И се от кутията на Пандора излезнаха всички бесове. Друго, което дава голямо значение, аз винаги съм подкрепил опитите на Украйна да върви по малко по-различен път към Европа от България. Да води преговорите така, че да отстоява максимално своя национален интерес, а не да казва да на всичко, което бъде казано в Брюксел. Но не може да покриеш Киев с европейското знаме на външното министерство да е по-голямо от украинското знаме и 5 години да обясняваш на един народ на къде отива и 2 секунди преди да докажеш това, което си говорил, да се оттеглиш. Да, може би демонстрантите са били подкукоросвани, подкупени, организирани и така нататък от някакви вражески, да наречени външни сили на Украйна. Да, може би това е така, но без повод, без да се даде повод да се задейства тази машина, тя няма как да се задейства. И повода го даде правителството на президента в изгнание Янукович. Този повод не беше даден, никога нямаше да получат, ако кажем, че вярно ЦДУ и там другите служби, които ги свързват, възможност да развият своите планове. Така че аз държа единствено и само украинското правителство отговорно за това, което се случи. По отношение на Крим твърдо не възприемам начина, по който беше решен въпроса с полуострова, защото си представям как утре, дай си Боже, в един регион, който след освобождението на България не е принадлежал към територията нито на княжеството, нито на източна Румелия, е бил част и останал част от Османската империя, това е района на Кърджали. Изведнъж някой ще предложи там да бъде направен референдум. И турската армия, която е най-голямата турска армия, ще дойде да направи наблюдение на този референдум, дали той се провежда демократично. И хората ще ходят да гласуват на референдум, а танка ще ги чака отпред и срещна живото здраво през секция. Това е неприемлив начин. Може да има културни и исторически връзки с Русия, но под военна окупация няма как да се говори за демократичен избор на хората. Така че аз като свободомислещ човек, който вярва в правото на всеки да се самоопределя, не отричам това да го правиш под дулото на танк и на войска окупационно. Така че реакцията на Русия беше непремерена и аз не мога да я приема.
Четвъртия въпрос е с толкова много подточки. Реиндустриализация. Аз по-скоро бих разгледал въпрос от един друг аспект. Ние българите сме много предприемчиви. Сливен е един град, който е доказателство за това. Все пак тук е родината на българското индустриално производство. Но както сме предприемчиви, така сме и доста големи индивидуалисти. Всеки предпочита да се пробва сам, да се бори сам, да развива някакъв бизнес, някаква идея. Обикновено доста често хората се справят именно заради предприемчивостта си. И затова за мен стабилизирането на икономиката се виждам в развитието на малките и средни предприятия. Защото е доказано, това са европейски статистики, малките и средни предприятия формират над 90% от фирмите в Европа, които генерират над 70%. Това са фирмите, които хранят семействата на страните в Европейския съюз и навсякъде по света. Пред тях трябва да се слагат минимални ограничения и да се осигури максимален достъп до европейските фондове. Едно изследване, което е публикувано от Европейската комисия, показва, че ако всяка малка фирма наеме само още един работник, безработицата в Европейския съюз ще изчезне, няма да има повече такава. Докато с едрата индустрия, ние знаем всички опасности, които сме поставени, особено с съвремието, с тези мултитранснационални компании, които разполагат с бюджети по няколко десетки пъти, колкото е българския бюджет и обороти, които могат да наложат каквито си искат условия. И ние го виждаме в нашата реалност. Затова нека да помогнем на обикновения човек да се стъпи на краката, да се формира една истинска средна класа в България, която, обединявайки своя капитал, да изгради новата българска индустриална база. Визовия режим, нещата до голяма степен са ясни. Европейската комисия прави нещо като ултиматум към Съединените щати и Канада, че ако визите за България и Румъния не отпаднат, съответно ще се обмисли въпроса за въвеждане на визи за американци. Европейската комисия даде срок на щатите да отговорят. Този срок ще изтече по време на следващия мандат на Европейския парламент. Парламентът като орган, който контролира комисията, ще може да предприеме съответните действия, в зависимост от това какво върши комисията. Но за момента това беше много положителен ход в защита на българските граждани, нещо, което се случва рядко. Банкова и финансова дискриминация на... само момент да довърша още едно нещо, исках да кажа по темата. Въпросът е, като падна визите, какво? Това полезно ли е за България? Това само ще отвори още един канал за изтичането на българските мозъци. Това желание. Вместо да се концентрираме върху това да създадем поминък и стимул и желание за младите хора да остават в България, не трябва да им отваряме пътя към чужбина. Мисля, че това е правилно. За банковата и финансовата дискриминация ще бъда съвсем конкретен, тъй като аз бях докладчик по становище на Комисията по правни въпроси. Един проект за директива, който казва, че всеки един европейски гражданин ще има право да отвори банкова сметка във всяка една държава на Европейския съюз. И това право е гарантирано и върху тази банкова сметка трябва да бъдат събирани минимални такси. Така че ако се вика и 2 евро да имате в джоба, да можете да имате банкова сметка. Защото сметката в съвременния свят, банковата сметка, се счита вече за основно право на европейските граждани. Аз работих много активно по тази директива, бях, както ви казах, докладчик по становище на подпомагащата комисия и мисля, че тя още не е влезнала в сила, още е в някакъв процес на приемане, доста е сложна законодателната процедура, между другото. И от момента, в който тя влезне в сила, всяка една дискриминация на българи, тя трябва да бъде докладвана, най-добре всеки, който е пострадал да се обърне незабавно на някои от българските представители в Европейския парламент, защото това ще бъде основание за наказателна процедура срещу Великобритания, която все пак не трябва да забравя, че нито е основател на Съюза, нито е най-важната, нито е най-голямата в този съюз. Иначе аз съм се изказвал многократно по въпроса
по-общата дискриминация. Моята позиция е много ясна, всеки, който иска може да я види в моя YouTube канал, където качвам своите изказвания. Много ясно съм се застъпвал за защита правата на българските граждани против дискриминацията. Но ако трябва да си кажем истината, до някъде това, което казва Найджел Фараш, не е лъжа. За последната година аз имам 5 приятели, които заминаха за Великобритания и останаха трайно там. Проблема е огромен и проблема е огромен и за двете страни. Да, нашите граждани, разбира се, не са като техните мигранти от Пакистан и Индия, които аз им казвам да се концентрират така по-внимателно, защото те са от различна цивилизация, не българите. Но и допринасят определено, намират си работа, спазват правилата, не се сегрегират в отделни общности и гета, допринасят за европейската икономика. Но по някаква причина британци, холандци, там други са решили, че не ги искат. Така че това е проблем за тях, но проблем и за нас. 90% от българските студенти по медицина декларират, че в момента, в който се вземат дипломата, ще емигрират. Кой ще се грижи за здравеопазването на България? Ето това е въпросът, който остава отворен. Тоест тази емигрантска вълна, да, българите имат право, това никой не го отрича, но това е вредно за България, защото това ни лишава от нашите най-способни млади хора, които те първа да създават най-способните съответно поколения за напредък, да създават иновации, да се грижат за доброто развитие на държавата като цяло. За розовия домат мога да кажа, че това е отличен пример за това какво става, когато гражданите се активизират. За първи път моето внимание към тази тема беше привлечено от едно писмо, което получих по имейл. После получих няколко съобщения във Фейсбук и така тръгна комуникация. Това беше много преди да се разбере, че домата ще бъде засегнат също въобще от тази директива. И много благодаря на всички тези граждани, тъй като процедурата се точи доста дълго, които продължаваха месец през месец да ни припомнят за този случай. Защото решителното отхвърляне на тази директива стана и благодарение на това, че огромни групи европейски граждани от най-различни страни постоянно се застъпваха и искаха да бъде гарантирана от тяхната позиция. Между другото, същото важи, ако се върна само с едно изречение на втория въпрос, всеки опит за федерализация на Европейския съюз беше убит от европейските граждани чрез референдум. Когато нямаше референдум, чак тогава се продължи напред. Така че жалкото в случая с розовия домат беше, че на комисар Георгиева се падна трагичната задача от името на комисията да обяви, че тя, Европейската комисия, няма да оттегли своето предложение, след като 95% от евродепутатите гласуваха против предложение. И тогава се случи нещо, което аз ставам свидетел за първи път, откакто съм в Европейския парламент. И това беше предложение за законодателство да бъде убито, да бъде разстреляно още на първо четене. То беше, процедурата законодателната беше окончателно приключена и тази комисия не смятам, че ще има коража да започне отново процедура по същото законодателство. Това ще трябва да направи следващата Европейска комисия, която ще бъде избрана съответно от следващия парламент. Околната среда, Европейския съюз има определени политики, всичките ги знаете, най-известната Натура. Извън това всичко е въпрос на прерогативи на националните власти. И кога ще придобием самочувствието да не чакаме някой горе да дойде и да ни спаси нашето си? Защо нямаме стимул и желание ние да се борим за нашето си? Сякаш Европейската комисия се обръща и Бог, който ще слезне да ни избави от теглото. Не, тя не е такава. Това не е такъв смисъл на нейното съществуване. Затова аз смятам, че не трябва да се осланяме на европейските институции, да им създаваме идеята, че те трябва да имат правомощия в области, в които те за момента нямат такива. Защото не се знае до къде ще стигнем. Както виждате, в момента вече има напъни в посока това Европейския съюз да определя колко пола да има в държавите членки.
има напади в отношение на това Европейския съюз да казва кой да може да се жени. Или брака да е само между мъж и жена, или да е така наречен хомосексуален брак, с третия пол вече нещата стават много сложно. Има напъни да ни се казва, в момента са само намеци, какво образование в сексуалната област и от каква възраст трябва да имат нашите деца. И всяка едно пръстче, което по ден, когато Европейския съюз няма правомощие, нека моля ви, нямате елата, помогнете ни, спасете ни. Всяко едно пръстче ще води до хапване на ръката до лаката. За защита на правата на животните са доста смесени чувствата. Мисля, че човек, който не обича животните, честно казвам, не е съвсем нормален, се отнася жестоко към тях. Но има едно друго нещо. Последния път, когато животните са били субект на правото, т.е. са били носители на права и задължения, е било през средновековието. Един период, който наричаме тъмните векове. Не знам защо се връщаме към практики от тъмните векове. И защо, не знам, инквизицията ли трябва да възкресим за пране. Тя сега няма да гони вече вещица, имаше следи колко квадратни метра е отделил на дучата си. Не знам. Какво най-важно трябва да направят България и българите на всички отделни нива, граждани, реални власти, регионални власти и така нататък. Общо взето мисля, че Мария доста изчерпателно отговори на този въпрос. Моята интесенция от това, което може да се даде, е да се научим да казваме не. Да се научим да казваме не, когато ми се предлага нещо, което не е окей с нашето положение, не е както трябва за нашето състояние. Защото в Европа не са достатъчно добре запознати с състоянието, в което се намираме. Всеки, знаете, гледа нещата от собствената си камбана. И ние сме тези, които трябва да се застъпим за себе си, защото иначе няма кой да се застъпи за нас. През интеграционния процес много се говореше, бяха митологизирани разни фигури, Хелмут Кол, Джефри Ван Орден и така нататък. Няма да се застъпят за нас. Играха своите роли, получиха Хелмут Кол, разбира се, голям европейски политик, беше по-скоро намесен, колкото самия той да има някакви щения. Другите просто с това ще си останат известни. Това е нещо, като получиха своите 5 години слава с своята работа. Но не трябва да престанем да си представяме нещата как Крали Марко не е българин по изход, той е сърбин, да знаете. Ще дойде, нали, чуждия, чуждестранния герой, ще ни избави от теглото. Не, няма да стане така. Сами не се избавим, няма кой да дойде, защото тези хора, както видяхме, имат други интереси. Те си гонят своите цели, своите политически агенти, планове. И преминавам директно към специфичните въпроси. Холандската посланичка. Чудесно да ни дава къл една жена, която произхожда от една страна, където разврат е тревата на наркотици и формират една голяма част от икономиката. И особено в първата част за разврата, там почти всичко е внос, няма собствено производство. Подвеждат се, млади момичета, даже имаше такъв страхотен клип, който ще направим в Амстердам, на витрините, да рисуват момичетата, почват да правят много хубава готина комбинация, танци с музика, накрая спират, излиза един надпис, на който пише всяка година на или колко си хиляди момичета ми се казва, че ще работят като танцор. 99% от тях свършват на тази витрина. И всички хора бяха записани естествени реакции. Така че наистина Холандия, вместо да идва тук да гледа как са нещата, да се гледат нещата при тях, как се да трябва малко да си затегнат моралните устои, защото те им дават основа за това, за трафикантите да осигуряват. Знаете, има ли търсене, има и предлагане. Като има търсене, съответно трафикантите ще намират предлагане. Това е съвсем естествено. И за
съжаление не може да оставим България да стане известна в света. Знаете, имаше подобен вид, но да не ги раздаваме навсякъде хубави момичета, нали? Ще не Господ да раздава хубавите момичета и за България няма време, аз оттам ги вземам. Да стига да си оставим малко хубави момичета за нас, които да бъдат достойни български майки, но не рубини за сексуална експлоатация. Аз с интеграцията, знаете, че аз съм малко и свързан с предишния въпрос. Аз съм наистина евродепутат, който право кума в очи ми казва нещата, как стоят въпроса с интеграцията и с някои доста варварски практики, които ви сте свидетели от първа ръка, основно от медиите. Както видяхме, западните държави, които бяха много умни, много запознати с това, какво трябва да се прави, докато ни обясняваха колко сме лоши в своята интеграция, като им се наложи те да извършат интеграция, но правиха репатрация вместо интеграция. Изведнъж се оказа, че те някак си можаха да се справят с проблема. Както ни размахваха значително пръст. Моите инициативи в тази насока са били насочени за по-голям контрол върху европейските средства, които отиват по разни фундации и потъват там до бездънна яма, а обикновено се използват като разменна монета. Тази фундация държи съответния клан, това са еди колко си гласа, срещу гласуването на тези еди колко си гласа ще получите европейски проекти, които е много чисто, даже няма престъпление. Задавал съм въпроси към Европейската комисия, получавал съм отговори, не са ми задоволявали, продължавал съм постоянен натиск. Последно вчера съответната Европейска агенция гласуват против освобождаването и от отговорност по изпълнението на бюджета. Това изпълнение така и не се подобри. Говорихме много. Има една такава английска приказка, която всичко, което е речено е сторено, реченото е повече от сторено. И това, за съжаление, е положението. За напред, ако имам този шанс, ще продължавам да работя в същата насока, за да спре едно безумно изтичане на средства в нищото, от което всъщност положението на обикновените деца, които трябва да раждат деца, не се подобрява с нищо. Аз даже съм посочил и този парадокс. Значи, говорим за права на малцинствата, говорим също обаче за права на жените, репродуктивни включително. Говорим също за права на децата, кои са по-важни от тези групи. Защото ако кажем, че правата на малцинствата са най-важни, значи техните варварски практики трябва да бъдат уважавани, защото това е тяхно право. Да заробват жените и децата от най-ранна детска възраст и да ги държат в подчинение чрез сексуално малтретиране, физическо и всякакво. Не е ли по-важно да погледнем правата на децата на първо място? Че доколкото ми е известно, няма неизменен наказателния кодекс с съвокуплението с малолетни лице, сега ще продължава да е престъпление. Когато е едно момиче на 12 години и роди, очевидно имало съвокупление, защото непорочното зачатие се е случило само веднъж и никога няма да се повтори повече в този свят. Така че, когато ми говорят за права на малцинствата, аз казвам, не, аз предпочитам правата на децата. Защото децата не знаят какви са. Те не знаят цигани ли са, такива ли са, онакива ли са, не ги интересува. Те са невинни същества, докато не ги направиш. Аз имам един от координаторите на моята партия от циганска произход. Момчето отгледано в СОС детски селища. Напълно интегриран младеж с семейство, с работа, с висше образование. Ето модел за интеграция. От всичко започва от възпитанието и това дали ще оставиш децата в една варварска среда и ще ги извадиш от там. Реакцията беше, тя беше фанатична или просто реакция на отричане. Знаете, че психологията казва, че първата реакция на болния, когато се каже смъртоносно болния, се каже, че е болен, да отрече. Не, ти си сгрешил, ти си лош. И не разбираш, какво става дума, отричам, не е така. Такава беше реакцията и спрямо мен. Но с достатъчно много работа
Тогава аз бях наистина така много откровен. Това се оказа грешка като тактика. И стратегията трябва да продължава да се развива в същата насока. И за децентрализацията. Като народен представител, преди да стана евродепутат, тогава по времето на управлението на Тройната коалиция, аз гласувах само веднъж за предложение, което дойде от управляващите партии. Това беше предложението за изменение на Конституцията, с което се прие по-висока децентрализация финансово за общините. И този модел, знаем, е работещ. Страните, в които няма този модел, не се развива добре, икономическото развитие се забави. Но трябва да знаем къде да сложим границата на тази децентрализация. Защото ако я удължим прекалено много, я разширим, изкача логичния въпрос, а какъв е смисъл тогава да имаме обща държава, ако всяка община е сама за себе си, разчита само на собствени средства и провежда с тях естествено само собствени политики, защото политиките и бюджетирането средства, те са свързани едно с друго. Едното без другото не може. Ако имаш самостоятелен бюджет, трябва само да си правиш политиките, няма как някой да ти ги наложи. Няма как да ги платиш. И аз не мисля, че трябва да изпадаме в състоянието на втората българска държава в нейния край, когато България не е представлявала нищо повече разединени феодални владения. Сливен беше един град, който пострада от местен феодализъм. И имахте местен феодал. Сега не знам дали са се променили нещата. Може и да е така. Може и да е така, но нямам толкова, не съм имал възможност за толкова преки наблюдения. Това е вреден процес. И от европейска перспектива общините трябва да ни бъде даден по-голям шанс, не толкова централизирано да се определя коя община, какви средства да получи, защото в момента знаете, те се разделят на градски, на селски, за градските едни програми, за селски и други програми, съставят се едни списъци с общини. Никога не съм разбрал какви критерии се съставят тези списъци. За тия общини ще има програми, за тия няма. Има обективни критерии. За другите критерии всички се усещам, няма какво да ги коментирам. Това е недопустимо. Европейските програми трябва да бъдат осигурявани на конкурентна база. На конкурентна база. Общините да се конкурират помежду си, която е най-добрата да печели проекти и да го взима. И като се вземе все пак предвид, че една община като Сливен, която е около 70-90 хиляди души. Знам, че областта е към 100. Община, за общината говоря. 116 хиляди души. Естествено има по-голям капацитет от община Чертар в София-област, която е 1000 души цялата община. Нали, трябва да има все пак някаква пропорционалност между. Но пълна свободна конкуренция за еврофондовете. За да се види тези, които са добре, които са способни, инициативни, те ще дърпат напред, останалите не. Останалите, като им дойде редът, те ще изчакат най-накрая. От тях ще се мисли, нека пък да станат инициативи. Защото само това е амбиция и дълновидност могат да извадят нещата от сегашното положение. Благодарим. И ние благодарим.